Здравейте на всички приятели, близки и роднини! Аз, Минко и моята съпруга Идает имаме честта и удоволствието да ви поканим на сюнета на нашите принцове Осман и Мечо. Тържеството ще се състои на 7 юли 2022 година в ресторант Крънското ханче. От 3 часа ще има автобус на новия път. Ще кумуват Осман и Мира. Също така ще има още една двойка кумуви, а те са Мечо и Гана. А за вашето добро настроение ще се погрижат Дани Груп. Също така звездата на България Мими Сандукана. Очакваме ви, заповядайте в купона Сиена Макс.